Полагам, че не ви очудва, че сме малко. Има си причини за това. И аз не упреквам никой, който е вземал решение да бъде в безопасност. За сега ще си има служби, ако има нещо промяна. Властта ни ни ограничила, но въпреки това помолихме по-възрастните и по-голямата част от децата да комуна да ни присъстват, за да бъдат в безопасност. Бог да ви благослови. Продължаваме нашето събиране. Както всяка неделя, така и тази неделя има специално слово, брат, което за това да ни Бог да ви благослови. Здравейте, скъпи души в Бъртова. Словото тази сутрин се казва болни, слепи, куци и изсъхнали чакат милост. Болни, слепи, куци и изсъхнали чакат милост. И нека да видим един стих. Йоан 5 глава, от 1 стих до 9 ще прочетем. Йоан 5, 1 глава, от 1 стих на нататък. Болни, слепи, куци и изсъхнали чакат милостта на Бога. Подир това имаше юдейски празник и Исус влезе в Ерусалим. А в Ерусалим, близо до овчата порта, се намираше капалнята, наречена по-еврейски Витезда, която има 5 предверия. В тях лежаха множество болни, слепи, куци и изсъхнали, които чакаха да се раздвижи водата. Защото от време на време ангел слизаше в капалнята и размътваше водата, а който пръв влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато и болест да беше болен. И там имаше един човек болен от 38 години. Исус, като го видя да лежи и узна, че от дълго време вече боледува, каза му: искаш ли да оздравееш? Много интересен въпрос. Искаш ли? Пати и сестри, Бог ни го задава и на нас този въпрос. Искаш ли да оздравееш? Болния му отговори: Господине, нямам човек да ме спусне в капалнята, когато се раздвижи водата, но докато дойда аз, друг слиза преди мене. Исус му каза: стани, дигни постелката си и ходи. И на часа човека оздравя, стигна постелката си и започна да ходи, а този ден беше в събота. Стани, дигни постелката си и ходи. Това е за нас. Това не беше само за там. Това беше не само за този човек, но това е за нас. Да се вдигнем, Бог ни провокира и Божието Слово ни провокира да ходим с вяра. Да ходим с дързо, с настъпление и Бог, Божието Слово ни казва да станем, Божието Слово ни казва да се вдигнем, Божието Слово ни казва да тръгнем, Божието Слово ни казва, че независимо какви са обстоятелствата около нас, Бог държи контрола на всяко едно от тях. И случайно ние трябва да изберем, и аз вярвам и го избирам, да изберем да вярваме, да се молим, да търсим Бога, да бъдем послушни на Словото Му и Той ще ни благослови. И виждате ли много интересно капалнята, какво се казва? Имаше хора, които чакаха. Болни, куци, слепи и изсъхнали хора, които чакаха раздвижване, чакаха съживление на водата, чакаха ангела да слезе, да раздвижи водата и някой да успее да се гмурне и да бъде изцелен. Църквите, братя и сестри, са пълни с такива хора. Болни, куци, слепи и изсъхнали, които чакат същото нещо. С малката разлика, че в капалнята чакаха всеки ден, а християните чакат от неделя до неделя. Църквите са пълни с такива хора, които чакат нещо да се случи
които си спомнят какво съживление беше преди време. Аз съм бил малък, но съм чувал 89-та година. Радост, съживление. След това започнаха да се създават евангелските църкви, както и нашата тук. Бог да я благослови. 95-та година. Аз съм от основаването, за което се радвам, че Бог ме е призвал тогава. И много хора си спомнят съживлението тогава. Те си казват, ей колко беше хубаво, Бог се движеше. И те чакат Бог да се раздвижи по същия начин. И те го чакат и днеска. И стоят и чакат. Айде бе, Господи, ей да дойде той съживление. Какво беше преди години, 90-те години, как беше хубаво, Бог се движеше, спасяваха се хора, събирахме се на площадите. А сега, в момента, същите тези християни чакат да дойде едно такова съживление. Църквите, както казах, са пълни с такива. Библията ни насърчава да вярваме. Библията ни насърчава, че от 90-те са минали там 25-20 години, зависи от коя година гледаш. И хората си спомнят за стари съживления. Не си спомнят за нови и едва не чакат новото, но помнят старото да се върне, ако може. А истината е, че Исус е тук. Мисля, че всичко го усетихме през хвалението. Святия Дух е тук. И знаете ли, Исус е застанал точно до нас. Исус е застанал точно до тебе и те чака. Чака да се обърнеш и да ти каже, дигни постелката си и ходи. Защото Исус застана до този човек и му го каза, стани, изцелен си. Исус е до нас и Той ни е дал истината. Той ни казва, аз съм ви дал Словото, аз съм ви дал истината, която трябва да търсите. Аз съм ви казал къде да ходите. Много пъти ние все още се чудим така. Знаете ли, аз вярвам, че можем да предизвикаме Бог. Ние можем да предизвикаме Бог в нашите семейства, в нашите животи. Някой сега може да си каже, чакай малко. Как така ще предизвикваш Бога? Когато си гладен и жаден за Бога и го търсиш, Бог ще откликне. Какво беше? В Словото пишеше, очите на Бога са върху праведните, очите на Бога са върху тези, които го търсят и тези, които кухнеят за Него. И ушите му са с виковете на праведните. Очите му са върху праведните, а ушите му са върху виковете на праведните. Ние можем да провокираме Бог да дойде в нашия живот. И да дойде с съживление. И да дойде с размъртване на тази вода. Въпросът е, че Бог ни провокира, готов ли си да се откажеш от старите неща? Готов ли си да станеш вече от постелката? Готов ли си да се откажеш от несериозността си? И да се вдигнеш? И когато го провокираме, той ще дойде. Той ще ни съживи и да вземем инициативата в нашия живот. Да не чакаме като тези хора, които чакаха нещо да се случи някъде и водата да се размърда. Знаете ли, гледах снимки на тази капална Битезда. Словото казва и тя има 5 предверия. И като гледах, много е голяма. Наистина е голяма. Голяма е за нашите дни, а за тогавашното време е била още по-голяма. И Словото казва, че това беше на празник, когато Исус влезе. И тези предверия са се, да използвам думата, пукали по шевовете от хора. От хора, които чакат. От хора, които търсят и чакат нещо да стане. Да стане раздвижване. Всеки от чакащите там, от натъпканите хора, имаха своята цел, имаха своята нужда и чакаха
ангел да слезе, да размърда водата. Много хора, християни в наши дни, чакат да дойде съживление. И се молят за съживление. Въпросът е, че голямата грешка е, че много християни смятат, че съживлението идва отвънка навътре. А съживлението идва отвътре навън. Не идва отвън навътре, а отвътре навън. Тоест, то трябва да излезе от нас. И когато си гладен и жарен за Бога, съживлението идва в тебе и той излиза от теб. Съживлението ще започне вътре в тебе. Не от някой, който да направи нещо за тебе, за да усетиш съживлението. И случая, съживлението се случва, когато си отвориш сърцето и призовеш Бога. И дори в псалмите се казва: съживи ме, Господи, защото гладувам. Защото купнея за Твоите закони, купнея за Твоята праведност. И после в Псалом 69, 32 стих се казваше: ще се съживите, вие, които търсите Бога, вашите сърца ще се съживят. Вие, които търсите Бога, вашите сърца ще се съживят. Съживлението започва от нас, не започва отвън. Но много християни чакат съживлението да дойде отвънка. И много християни чакат, хорат на конференции, защото чакат там да дойде съживлението. Чакат някой брат от чужбина да дойде. Много хора чакаха Бени Хин. Той дойде един, два пъти, три пъти. Много хора чакаха Даниел, колеги, да и той дойде. Други чакаха, други братя. Но хората са същите. Независимо кой е дошъл, хората си останаха същите. Живота им не се промени. Защо? Защото съживлението не идва от хора. Съживлението идва от Исус, който е до тебе и ти казва: готов ли си да се вдигнеш, да спреш с несериозността? Готов ли си да си дигнеш постелката, да намразиш живота си, да намразиш обстоятелствата и да търсиш промяната в тебе? Да жадуваш съживлението на Бога. Да си гладен, да си жаден и сърцето ти да е отворено и да търсиш Него. Не други работи. Тогава съживлението идва. И какво се казва в трети стих? Лежаха множество болни, слепи, куци и съхне. Живота на много хора, в момента християни, има области, които са болни. Те не са болни физически, области от живота им са заболели. Закърнели, бих казал. Мръзел, отстоение, от какво ли не, от закоровяване на сърцето, за дадени неща към Бога, винаги има утре, нали? Други са куци, изсъхнали, области в живота на братя и сестри са изсъхнали. И те чакат да дойде съживлението. Знаете ли, словото казва, ще се забавих напред на времето, словото казва, че само един, когато слезеше ангел и размърдаше водата, само един, първия, който слезеше, биваше изцелен от каквато и да е болест. Само първия. Втория вече не. И те чакаха. И вижте, четвърти стих. Защото от време на време ангел слизаше в капалнята и размътваше водата. А който пръв влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато и да е болест, и да болест да беше болен. И всички чакаха нещо специално. Християни днес чакат нещо специално. Всички знаем. Един брат във вярата от България беше дошъл в една друга църква
чакаме нещо специално. И вярващите, знаете, чакат специален проповедник. Чакат специално събитие. Чакат специално слово, което да има този специален проповедник за тях. И после чакат специална молитва. И специалното чудо да се случи в техния живот. Братя и сестри, стига сме се смели, стига сме търсили кой да се моли за нас. Да се хванем и да потърсим промяната в нас и да призовем Бога. Защото с тези специалните молитви нещата няма да се случат. Защото знаете ли, Бог и ние имаме един специален Бог. С специалния човек и специалната служба и специалната молитва нещата не се получават. Но ние имаме един специален Бог, който ни е дал едно специално слово и той ни е дал един специален Святи Дух. И започнах с това, че Исус е до тебе. И ако трябва да го променя малко, Исус е в тебе. Не само е до тебе, Исус живее вътре в тебе. Исус и Святия Дух живеят вътре в тебе и чакат ти да намразиш обстановката, да намразиш греха и да се обърнеш към Него и съживлението да дойде. И ще приключвам. Бог ни провокира. Словото ни казва, че ако ние започнем да вършим това, което Той ни е казал, Той ще извърши обещанието си за нас. Ако ние започнем да вършим това, което Бог казва, Той ще извърши обещанието си за нас. Когато покажеш, че си жаден и гладен на Бога, Той ще го извърши. Трябва да започнем да сеем, братя. Трябва да започнем да сеем. Да сеем в молитва, да сеем в любов, да сеем в правилно отношение към човека до нас, към нашия партньор. Защото много хора казват, брат, ти не знаеш какво състояние съм, нямам работа. Някой път брат, някой път не търсят работа. Ти нямаш работа, други път не я търсят. Други казват, брат, не знаеш колко малко пари имам в себе си. Започни да сееш. Някой казва, знаеш колко моите близки ми са повярвали, трудно ми, знаеш, те моите близки са много специални, особени хора са. И не искат да вярват. Започни да сееш. Към партньора, към човека до теб, към семейството си. Започни да сееш любов, да сееш постоянство, да сееш молитва и не дей да спираш да сееш. Ние не трябва да спираме никога да спираме да сееме молитва за нашите родители, не трябва да спираме да сееме молитва за нашите близки, не трябва да спираме да сееме молитва за нашите деца, амин, дай Боже, не трябва да спираме да сееме молитва за нашите братя и сестри по плът. И когато си постоянен и сееш, а не си търсиш оправдание, тогава Бог ще почете твоята молитва. Бог ще почете твоя зов. Бог ще почете твоя глад и неговото благословение ще се излее върху теб. Бъдете благословени.